Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева, вие сте с предаването Чист живот. Предаване, което цели не само да ви информира за зависимостта като заболяване, а и да ви помогне. Днешната тема на предаването е свързана с така нашумелите вейпове и всъщност вейповете дали са модерен навик или форма на зависимост. При мен на гости е психотерапевт, терапевт по зависимости, Росица Бялкова. Здравейте! Отдавна не сте ми гостували. Много се радвам, че вече сте тук. С вас си говорихме преди няколко дни, когато обсъждахме каква да бъде темата за предаването. И от вашия опит, тъй като вие работите много и с младежи, забелязвате една такава тенденция сега при младите на така нашумелите вейпове всъщност. И решихме да посветим това предаване на тях. Нека да започнем първо с това какво представляват вейповете, тъй като доста от хората смятат, че те са много безвредни и много безобидни. Какво казват децата всъщност? Как ги описват? Да, много интересно ще използвам думите на едно дете от вчера, с което се срещахме на 12 години, искам да подчертая, което пуши от 1 година, т.е. правете сметка от кога. Вейповете са електронни цигари и тя всъщност преди да се усети и благодарение на тази кампания медийна, която в момента се подее и много медии обърнаха внимание на въпроса, информират обществеността. Тя тогава, слушайки радио, телевизия и особено инцидента, който се случи в Плевен, тогава се е замислила, че всъщност може би това, което пуши под формата на вейп, което тя знае като вейп, като едно безобидно устройство, електронно за пушене, дори рекламирано с нулево съдържание на никотин. Всъщност, може би не е точно това, тъй като тя усеща още от началото един замайващ ефект. И точно с нея коментирахме, добре, след като не съдържа дори никотин, откъде според нея идва този замайващ ефект, нали? Така че тя си го обясни с това, че може би в вейпа се съдържа нещо, което тя не знае. И така сама се потърси помощ, споделила е с родителите си и съответно те са се заедно, нали, но под нейно настояване са потърсили консултация, да научат повече, да се консултират и естествено имало проблеми в училище, тъй като в един момент вече започва зачестено пушене, без да се съобразяват с рамки, с правила, по тоалетните на училищата санкционират се, което в случая е добре, защото също е подкрепил една такава критичност към ситуацията и едно такова усещане, че нещо недобро се случва. Така че адмирации за ръководството на училището, че е реагирало и не е прикрило проблемът. И така дойдоха всъщност на консултация, като тази седмица поне 3 случая има и то с ето това момиче на 12, има на 14, днес се очаква на 16, на 13, още в тази възрастова група нали, се наблюдават употреба на тези вейпове, които имат замайващ ефект според децата, а по съдържание нулево съдържание на никотин, само аромати някакви и как така човек се замайва от едни аромати, а иначе си направих труда, нали, и друг път съм разглеждала, наистина като онлайн, като се изпише думата, излиза веднага много варианти и опции. Интересното в един от сайтовете беше, че даже препоръчваха различни варианти на продукта, в зависимост от това дали човек е начинаещ и след това очевидно се развиват някакви умения, някаква кариера в това пушене, което абсолютно още веднъж замисля и е добре да замисли хората в посока рисковете от това пушене и че всъщност то изначално
си се предполага едно пристрастяване и развиване на навик в тая посока. Дълготраен. Да, ние ще обсъдим доколко това е всъщност навик и до къде е границата между това да се развие зависимост и просто навик, защото знаем навиците. Всеки един от нас има някакви вредни навици, които се отработват по малко по-различен начин и тук вече не стигаме до лечение. Но когато говорим за развита зависимост, там нещата са малко по-различно. Тенденцията, която наблюдаваме е, че всъщност долната граница, възрастовата граница на употребата на... В други предавания сме говорили за други вещества, но в случая за вейповете, за цигарите, долната възрастова граница спада и това е една такава много засилена тенденция. Вие ми казвате тук за младежи и деца, те си деца. На 11, това 12. Са малолетни. Да, а пък аз съм чувала, даже знам за случаи, когато това започва от 9, даже 10 годишна възраст. Тоест, тенденцията е да продължава да слиза тази долна граница, което може би е най-плашещото, според мен, в случая. Със сигурност има колеги, които малко и с хумор подхождат. Как така? От години се говори, нали, че границата пада и колко и кърмачета ли вече пушат. Факт е, че всяка година се изненада малко. Преди 2-3 години в моята практика изненада беше 13 години, а в момента пак казвам, ето тази година има нова изненада, 12 години, което пуши от една година, така че реално е започнало и на 11 години. Това, което споделят е, че често се събират с компании, това го казвам и към родителите, да имат поглед върху, нали, как се случват нещата в компания с по-големи и всъщност на времето взаимоучителната система в случая работи в полза на употребата. Да, казвате, тук правим съпоставка от преди 2-3 години. Аз пък сега се замислих в моето тинейджърство, преди 15-18 години. Тогава пък изненада беше въобще да пушиш дори на 16. Да не кажа, че и на 17 и 18 още се криехме. Да, така че наистина има една тенденция надолу. Много плашеща е тази тенденция. Плашеща е, която е добре да я кажем такава каквато е и хората да си дадат сметка за това. И ясно да се каже, че това не е добре, има рискове. Преди 5 години беше бума на наргиле баровете, нали, преди да забранят. Тогава също рисковете се подценяваха от страна на родителите. Дори самите родители финансираха празнуване на рождени дни в наргиле барове, като смятаха, че това е безвредно. Дори негативите на традиционното пушене се преодоляват, тъй като се пречиства, през вода минава. Митове, нали, абсолютни митове, а това, че примерно към тези устройства, нали, наргилета за пушене, най-често също се добавиха различни канабиноиди и други вещества, психоактивни, вече по-сериозно въздействащи върху централната нервна система. И наистина това беше един вход на малолетни към употребата. Сега просто този продукт се легализира и се премести в сферата на тези устройства, вейповете. Да, може би един от основните проблеми е, че са прекалено достъпни. Няма контрол на това, кой може да си го закупи този вейп и всъщност по магазините, колкото и да има възрастово ограничение, това много не се следи. Малолетните съвсем спокойно се снабдяват с такива вейпове сега. Да, това е законовата рамка и проблема на предлагането, за което отговарят и политици, и въобще всички хора, ангажирани с създаването и прилагането. Също, да, и разбира се и те. С някаква лична отговорност към това, какво правят и на кой това продават. също, наистина да не го пренебрегваме и моралната страна на въпроса. Защо пък морално да не се замислите, защото днеска продавате на деца, но вероятно вие също имате деца. И утре някой ще продаде на вашето дете, точно така. Да. Искам да обсъдим един друг въпрос. Ние сме наясно, че при децата това е една форма на бягство.
и си има някакви причини те да започнат да търсят други варианти, дали някакъв социален фактор да бъдат вписани, дали някакви емоционални фактори, които имат като преживявания в семейството, неудовлетворени потребности, нужди и така нататък. Но обикновено в едно семейство, когато всеки от родителите е погълнат в неговото си ежедневие, не си дава много сметка за тези елементи от ситуацията. И според мен тук се изпускат нещата и тук всъщност се прибягва до това едно дете да прояви интерес, да пробва, след това да му хареса този замайващ ефект, защото това малко ме изкарва от реалността, пък на мен, когато не ми харесва реалността, по-добре е да не съм в нея и да бъда замаян. И тук може би е добре за зрителите да обясним всъщност кои са така първите сигнали, които можем да наблюдаваме в децата, за какво пък ние като родители да внимаваме. Как можем това да го направим като превенция за нашите деца? Първо, после ще говорим за превенцията и въобще по училищата и за младежите. Вкъщи какво можем да правим, какво да наблюдаваме? Вкъщи най-интересното е, че някакси хората си мислят, пак говоря от практиката, и като осмислена аз също съм родител. Тоест имам и съвсем лични преживявания по темата, като човек и като родител. Наистина някакси човек отделя много усилия, внимание, инвестира време, енергия в важните за него неща. Никой досега, идвайки на консултация или в кабинета, не е казвал, че има нещо по-важно от семейството му, поне на думи. Реално, ако се замислим, времето и енергията и въобще замисленето в посока на семейството, което инвестираме, което отделяме, дали е същото каквото за другите неща, за кола, за добър външен вид, за работа, естествено. И как тогава очакваме една такова сложна система като семейството. Човешки индивид е най-сложният организъм в Вселената, в нашата Вселена, да съзрее, да се развие някакси на автопилот. Как да стане това? Не, няма да стане това. Нали? Надяваме се, но всъщност то не става и винаги дори да имаме най-съзнателните и добри деца на света, това винаги има последици. И докато са малки, те гледат и общо взето чисто инстинктивно предпазват родителите си. Нали, колкото е по-зает родителя, в невъзможност да поеме отговорността на живота си, да контрол над емоциите си, въобще да е емоционално зрел. Всъщност децата могат да бъдат деца, доколкото родителите са възрастни. В днешно време, и особено хората, с които работи, ежедневно се срещам, и те обикновено идват по повод на употреба на детето в семейството, независимо на каква възраст. При тях всъщност точно това се наблюдава, че ролите са разменени. Много често от децата се очаква или да се самовъзпитават, или да са родители на родителите си. По-зрели, да знаят верните отговори. Много често родителите ги питат: добре, какво искаш сега, как да те накажа. Въобще едни такива реплики, пуснати съвсем несъзнателно. Замислете се това, какво послание носи отдолу. И какво е вашето очакване от това дете. То е дете. Нали. Така че ако някой може да се стегне, нали, защото и това е обичайна реплика, стегни се, добре, то се стяга според силите си, но има дефицити просто защото е дете. И дефицитите удрят в самоконтрола, дефицитите ударят в това, че нали, децата са любопитни, тяхната задача чисто инстинктивно да се приспособят към реалността и да започнат да функционират като възрастните. Ако са
заобиколени в една реалност, която, нали, употребата е много популярна и основно занимание. Всеки е забързан някъде, всеки е изолиран от другите. Нали, те това правят. Така че, за да вместо да си хабим приказките и да дигаме поредния безмислен скандал, в който допълнително ще засилим разрива между деца и родители, пропаста, по-скоро да се замислим като възрастни, защото все пак колкото и да имаме неотработени емоционални конфликти вътрешни, имаме най-малкото житейски опит и имаме опцията да погледнем нещата от друг ъгъл, да се замислим какви условия и какъв свят предлагаме на детето си. И всъщност въпрос е на време, дори не толкова на средства, защото и това съм го чула. Ми сега ние нямаме пари за почивка. Ма кой ви казва, че трябва да отидете на Малдивите, за да бъдете близък с детето си? Нали? И в крайна сметка то е наистина и премисля на приоритети. Ма аз съм много зает, работя на 100 места. Много хубаво, обаче, кое ти е най-важното? И как така искаш семейство да ти върви, а всъщност една минута не си инвестирал в тая посока? Има доста варианти за безплатни преживявания. Една разходка в парка или няколко часа интензивна игра с детето биха му довели до такива преживявания и една такава връзка с родителя, които не изискват финансов ресурс. Да, и дори ако решите в тази посока да вървите, защото и това може би в някакъв момент е плашещо. Тук ми казаха, че трябва да игра с детето си. Там ми казаха, че трябва да говоря с детето си. Не го възприемете като някакъв план конспект. Нали? Прекарайте просто време заедно в едно пространство и нещата ще се случат спонтанно. Да. И това ще е най-доброто. И със сигурност го можете и го знаете. Или пък някой като кажат, много сме уморени. Имайте в предвид, че всъщност физическата умора много лесно се разтоварва. Нали? Наспиш се там един час повече или дори 5-6 часа сън, вече чисто физически организмът се възстановява. Много по-уморителна е психическата умора и много по-пречеща на всичко важно, с което сте се захванали. А психическата умора се трупа от такива несвършени задачи. Това е много мъчително. И всеки човек инстинктивно, въпреки че не отделя време толкова, колкото е добре да го прави и според възможността, която заявява, но със сигурност семейството му е важно и това да бъде свързано с най-близките си, да се разбира с тях, да ги направи щастливи. Това е важно. Това е важно на несъзнавано ниво. Със сигурност и когато не се случва, то стои. То стои и се натрупва. Това също буди психическа умора. Така че, която с една чашка или там 2-5 вечер с ракийката и салатката и да се скараш на телевизора на поредния провалил се политик, просто не работи. Това не работи, наистина. Много силни послания отправят и това е нещо много важно. Аз мисля, че тук доста зрители сега, които ни гледат, бих се позамислили в тази посока. Какво може да кажете на тези, които сега се припознават в това, което говорите и си казват, но то дали вече не е късно? Не, никога не е късно. Или с клишето, по-добре късно, отколкото никога. Така че първа стъпка, не тръгвайте на поход, нали, така да се каже, с развято знаме и въобще да строим живота нов, нали, с този пролетарски ентусиазъм от преди известни години. Първа стъпка, замислете се. Дръпнете се малко, докато тичате на пистата, няма как да забележите какво се случва около вас. Така че дръпнете малко от пистата, дайте си време на самите себе си да ги почувствате нещата, да видите какво се случва вътре в вас, във вашия вътрешен свят. Наистина ли за тази психическа умора, за която аз говоря и евентуалните източници, при вас са точно така? Нали,
анализирайте малко и помислете за вашата психическа умора, от какво се е натрупала, какви неразрешени задачи, незададени въпроси, ненамерени отговори, неизговорени думи, нали, стоят между вас и между любимите ви хора. Нали, замислете се малко в тая посока. Също бихте могли да поговорите с някой като втора стъпка. Може да е приятел, може пък да отидете и да се възползвате от специалното психологическо пространство в рамките на психологическа консултация, където основните правила са, че никой не ви съди, няма правилно и грешно, нали, никой няма да отхвърли някакви ваши мисли, които пък ви изяждат отвътре. Нали? Така че нещата се разглеждат такива каквито са и ще имате възможност пък да се видите отстрани, да получите една обратна връзка и наистина да отделите време на важни за вас въпроси. Човек, който няма отговор за себе си на такива екзистенциални теми, като какъв е смисълът, на къде отивам, кой съм аз, нали, някакси му се губи гнишката на живота и се губи вкуса от живота. И това е празнота. Това е празнота отвътре, която каквото и отвън да правите, никога не е достатъчно и няма да ви накара да се почувствате в кожата си добре, стъпил на краката си, в мир със себе си. Както ние казваме, не е срамно и не е страшно да потърсиш помощ, дали от близък или от специалист. Важното е да се направи първата крачка. Ще ви помоля да останете във втората част на предаването, където ще разгледаме по-подробно темата за употребата на вейпове при младежите и всъщност кога и къде е границата с зависимостта. Драги зрители, правим кратка пауза и с вас ще се видим след малко.